Различно е времето, което е необходимо за всяка една от тях. За някои е по-лесно, за други е по-трудно. Това вече зависи от травматични преживявания в миналото, доколко техният така вътрешен глас ги критикува и им говори така негативни неща. Това обикновено е репликиране на начина, по който са ни говорили нашите родители като малки. И е различно. Но когато осъзнаят, че тези страхове и тези негативни мисли са част от миналото и вече не се отнасят реално за тях, е по-лесно да се освободим от тях. И фокуса, когато се насочи към положителните качества, тогава вече се повишава и се подобрява отношението към нас и към това, което правим. И разбира се, най-много повишава енергията, постигането на определени цели и желани резултати. Действията, които те извършат всеки ден, ги карат да се гордеят със себе си, да се чувстват все по-добре, да създават по-здравословен режим на живот, на хранене, на спане, почивка, да се грижат за тялото си, за външния си вид и като цяло да подредят живота си и да създават живота си така, както иска той да бъде. И всичко това създава положителна енергия.